Здрасти, Дабъл Брейк, Любо Славилов е тук. Добре дошли отново в видео, в което ще се опитаме с сравнително прост код да направим нещо, което изглежда яко. Днес ще се занимаваме с ракетно инженерство и ще изстрелваме ракети в орбита. И докато ракетно инженерство е доста сложна наука и това противоречи с идеята на какво да правим прости неща, това, което ще направим ние, че в нашата симулация ще опростим изключително много, като премахне всичките аеродинамични сили, термодинамични ефекти. Също така ние се занимаваме с динамиката на двигателите и така нататък и така нататък. Ние ще разглеждаме ситуация, в която нашата планетка е в чист вакуум, не се върти на никъде. Нашата ракета, единството, което трябва да направи е да се изстреля в орбита и да започне да орбитира около тази планетка. Разбира се, това на пръв поглед може да ви изглежда достатъчно сложно, че да ви откажа от видеото, но все пак дръжте се с мене, нещата не са чак толкова сложни, колкото изглеждат. Така. Преди да започнем да кодим, само да изстреляме на ракета в космоса и да заминаваме нататък. С Space-а пускам ракетата да се ускорява. Тя в момента набира височина. Тук леко зумаутвам. Така. Ето виждате, нашата ракета се ускорява. Това, което виждате зеленото, е траекторията и в момента, ако спрат двигателите, тя ще продължи да движи по тази траектория. Така, зумаутвам, вижда се повърхността на Земята. В даден момент ракетата вече не се скалира, защото иначе ще виждаме една точка на екрана. Но, както виждате, тук в момента апогея на траекторията отива все по-високо и все по-високо. Така, ето тук, дано се вижда на вашия екран, е целевата орбита. Така, малко наклоням ракетата натам. Даже много. Така. Охо, прекалихме. Ще спра двигателите за секунда. Ще зум-аутна. Така, сега правим тъй нареченото нещо циркализинг или закръгляне на траекторията. Хоп, готово. В орбита сме. Ми супер. Не е особено кръгла, но в момента няма особено време да ви показвам как можем да я закръглим тази траектория, но това, което е истината, нека тук да направя така. Първо, следното нещо. Нека да дигнем малко резолюцията по време. 100. Ето. Това взе да орбитира. Готово. Имаме една ракетка, която по тази зелена орбита орбитира около нашата планета. Така. Сега нека да я завъртим малко. И ето тук. Ще изтърва момента. Край. Отлетя. Добре. Окей, видяхте. Тоест това, което трябва да направим е симулатор на ракета, която излита и влиза в орбита. Това е. Първото нещо, което ще направя е да ви разкажа какво възнамерявам точно да постигна днес този код. За целта минаваме на тази камера и набързо ще ви нарисувам нашата постановка днес. Така. Ще имаме една планета. Добре. Изглежда като по-скоро като някакъв астероид, а не като планета. И ще имаме една ракета. Тъй. Сега. Нашата планета ще упражнява гравитационна сила върху тази ракета. Ще имаме един вектор на гравитацията, който ще го кръстим G. Така. Нашата ракета ще може да се ускорява, т.е. ще има една сила, която ще наречем тръст. Това е силата, която движи нашата ракета на някъде. Ще искаме някъде, ето тук, да имаме орбитата, която трябва да постигнем. И това, което трябва да направим, е следното нещо. Във всеки един момент от време и във всеки един фрейм, ние ще се опитваме да прилагаме гравитацията към нашата ракета, както и нашото тръст, което в случая е нашето ускорение на ракетата. И също така ще се опитваме да ротираме ракетата в някакъв адекватен начин, така че нашата ракета да направи нещо е такова. И да влезе в орбита. Хоп. Така. Иначе казано, ще имаме следното нещо. Ракета с физична машина. Physics engine. Physics engine. Което какво значи? Ускорение, скорост, позиция. Начин да й прилагаме сила, т.е. някакъв метод Apply Force. И това е. Това е. Нищо ново в нашия канал.
Всичко това сме го правили вече не знам колко пъти. Правили сме го в първата симулация на... Правили сме го в първите симулации на абсолютно еластичен удар и там едни топки деца блъскаха и трескаха по екрана. След това правихме го, когато правихме Flocking Birds Behaviors или тези рояци Flocking Birds. Flocking Birds. Flocking Birds. Flocking Birds, аз ще се побъркам това, го казах така. Правили сме го, когато правихме нашите симулации на рояци. Всяка една птичка можеше да бъде побутване с разни сили. Освен това, гравитация сме слагали къде ли не в Flappy Bird, в нашата симулация на текстил. Също така в топчетата сме слагали гравитация. Абе, общо взето нищо ново няма в цялата история. Има някои дреболи обаче, които трябва да знаем. Когато ракетата, ако това е Земята тук и ракетата излети и застане тук, единството, което трябва да отчетем е, че всъщност вече вектор на гравитацията не е централно надолу, а сочи към центъра на планетата. Това е. Единствената разлика в цялото нещо е, че нашата гравитация, вектора на гравитацията не е с константно направление, а се мени. Също така, другото, което трябва да отчетем е, че гравитационната сила зависи от разстоянието между две тела. Това е много важно, за да може да постигнем истинската орбита, иначе ще получим някаква не точно истинска орбита. Но затова малко по-късно, като стигнем до изчисляване на гравитационния вектор. Сега, това видео ще бъде разделено на поне две части. В първата част ще се опитаме да нарисуваме това нещо на екрана. Е така, ако скролна тук, ще видите, че ще се появи зум. Получаваме нашата планетка. Я да увеличим малко. Ето я нашата... стой тук. Така. Това е нашата планета. И на върха й има една ракета, която би трябвало да изстреляме и да орбитира. Сега, истината е, че най-сложното нещо, което всъщност днеска трябва да направим е тази работа с зумването, момент тук да си дойдем на мястото, с то скейлинг, с то фактор на мащабиране, също така местенето на фокусната точка, да речем в момента гледаме ракетата, в момента гледаме планетата. Тоест център на координатната система е в планетата, а така в ракетата. Иначе казвам, това са нещата, които всъщност са най-трудни за осмислене. Всичко останало е абсолютна природа. Имаме една сила, дето сочи надолу към центъра на Земята, имаме една сила, дето изстрелва ракета нагоре и това е. Така. Почваме да го пишем това нещо. Това го затварям. И попадаме в нашата празна сцена, както винаги. В нашата празна сцена кодът изглежда доста просто. Стандартната P5GS постановка, имаме един скетч файл, в който имаме функцията setup и функцията draw. Draw се вика на абсолютно всеки фрейм, а функцията setup се вика при началното инициализиране на нашия HTML документ. Аз това, което ще направя, че ще си отделя един обект, който е за Земята, един обект, който е за ракетата и с това общо взето ще се захвана сега. Първо нека да направим така Earth.js. Това е функция конструктор, която какво ще прави, ще рисува нашата планета. Единственото, което ще ползва този обект е да рисува планетата. Това, което ще заложа тук като свойство е следното нещо. This.radius. Радиуса на Земята е 60 000 километра. Така. Ще работим в метри. Тоест един пиксел ще представлява един метър на нашата симулация. В мащаб 1:1. Така. Именно затова на нашата Земя ще сложа радиус 60 000 км. Това е радиусът, средния радиус на Земята, може би малко повече, но да кажем 60 000. Така, това нещо ще има функция show. This.show е равно на функция. Така, след малко ще пишем и тук. Само да подготвя файловете. Така, Rocket.js. Function Rocket. Ще конструирам с някаква начална позиция Х и Y. Така. This.pos е равно на create vector Х и Y. Ще имаме This.v, което е нашата скорост. Create vector. И This.a, което ще е нашето ускорение. Create vector. Също така ще имаме нашата функция, която ще прилага сила върху нашето ракетче. Ракетче, добре. This.applyForce, което ще е функция, което ще е force.
ще има един параметър force, this.a.add force. Окей. Okay. Също така ще имаме функция update. This.update е функция, в която се случва следното нещо. This.v.add this.a. Към нашата скорост добавихме нашето ускорение. This.pos.add this.v. Добавихме нашата скорост към нашата позиция и това, което трябва да направим, е да замолим нашето ускорение. This.a.multiply 0. Направихме магнитута на нашето ускорение 0. Така. Това са стандартни неща, които сме правили вече десетки пъти тук в този канал. Сега. Тая ракета нашата обаче трябва да управляваме някакси. По някакъв начин ще трябва да можем да я накланяме, т.е. то pitch angle, да управляваме ъгълът на завъртане на ракетата, което ще се случи малко по-късно. Сега нека се съсредоточим върху рисуването всъщност. Нека напишем следната функция this.show function и да помислиме как ще нарисуваме тия планети и тия ракети на нашия екран. В нашия скетч първо нека в индекса да реферираме двата файла, които направихме. Rocket Earth. Rocket Earth. Така. И тук в скетча нека да си декорираме две променливи, които ще представляват нашата ракета и нашата земя. Var Earth и Var Rocket. Ето тук в сетъпа ще ги създам. Earth е равно на New Earth. Отново имаме земя и Rocket е равно на New Rocket. Която, къде ще се намира Rocket? Така. Ето тук идва вече въпроса в каква координатна система ще работим. За целта минавам на втората камера и започвам веднага да го разказвам. Тъй. Сега. Пак ще трябва да нарисувам този грозен чертеж, но да речем в малко по-малък мащаб. Ето тук е нашата земя. Ето тук е нашата ракета. Сега. Ако това е нашия канвас, по принцип би трябвало да е по-прав, но да речем, че това е правоъгълник, а не трапец. Така, по принцип нашата координатна система е ето тук. Това е нашия хикс, това е нашия y в пиксели. Това, което искам аз да се случи, е, че ще работя в координатна система, която се намира ето тук. Нулата е в центъра на нашата земя. Като y-ка ще го оставя да сочи в тази посока, за да не осложнявам излишно нещата, но абсолютно винаги трябва да имам предвид, че координатната система, в която ракетата лети, т.е. нейната позиция, нейната скорост и ускорения, ще бъдат отчетени спрямо от тази отправна система. Тъй. Което значи, че аз трябва да по някакъв начин непрекъснато да манипулирам кое къде се намира. Освен всичко друго, тук ще имаме нещо, което, нека да го речем камера за сега, което може да гледа или центъра на Земята, или ако да речем ракетата е стигнала ето някъде. Камерата трябва да може да я преместим да гледа ракетата. Така. Сега, тук нещата ще загрубеят малко, но дори да ви се струва много сложно, не се впечатляйте твърде много от това нещо. Това са обикновени трансформации на координатни системи. Ако не ви е така комфортно, просто препишете кода, който аз съм написал, би трябвало да работи нормално. Сега, казахме. Това ще бъде нашата координатна система и всичко ще се рисува на базата на тази 0. Тоест, всеки един параметър ще бъде измерен от тази 0 тук. Така, какво значи това? Първо, нека да декорираме един вектор, който ще представлява позицията на нашата камера. Окей, добре. Нека тук кажем така. Var cam. Cam е равно на new. New. Create вектор. Нека за сега го сложим 0 в 0-0. Така. 0-0. В там, така че да гледа центъра на Земята. Тъй. Сега. Това, което е важно, че в нашия дро всеки път ще искам да трансформирам координатната система там, където е нулата. Ще кажа така. Push. Translate. cam.x и cam.y. Окей. Какво направихме? Преместихме координатната система там, където е камерата. В случая тя е в 0, така че не правим абсолютно нищо. Обаче,
аз ще искам всичко да се рисува в центъра на екрана. Което значи, че предварително ще направя следната транслация. Translate with върху 2 и hide върху 2. Така, сега, повтарям какво направих. Имаме нашия канвас. Първо местия координатната система в центъра на екрана. След това местя там, където е камерата, но тя е в 0-0, така че няма да има абсолютно никакво преместване за момента. Тоест, за момента рисуваме от центъра на екрана. Какво значи това? Отивам в нашия Earth и в Show функцията мога да напиша просто следното. Да кажем в 0-0, защото нашата Земя се намира в нашата координатна система 0-0. Нека да направим за момента 100 пиксела. 100 пиксела. Окей. Okay. В скетч какво ще отида да кажа? Нека направя така. Earth.show. И тук трябва да попнем тия трансформации. Така, тук виждам, че имам грешка. Translate. Окей. Okay. Earth.show. Сега, това, което трябва да се получи, трябва да получим едно кръгче в центъра на нашия екран. Нека да напишем само и този background 0. Така, и да рефрешнем да видим какво сме направили. Окей, нищо не излиза за момента. Имаме грешки. Width is not defined. Окей, имаме правописна грешка ето тук. Това е едно. Я да видим какво друго не е наред. Всичко е наред. Значи нашата Земя се появи в центъра на екрана. Нека малко да я тунинговаме сега. Отиваме в Earth и пишем следното нещо. Fill. Нека дадем някакъв fill. Да речеме 20-20-20. Нещо такова. Много тъмно. Колко? Хайде 50. Добре, сега е малко по-добре. Нека сложим stroke white. Да речем так. Какво направих? Така, бяло. Супер! Имаме нашата Земя в центъра на нашия екран. Сега. Това, което е важно, че трябва да рисуваме ракетата. Нашата ракета къде се намира? А да се замислим малко. Ако това е центъра на... Няма да стане така. Може би така. Добре. Ако това е центъра на нашата Земя, нашата ракета се намира горе, на разстояние, точно колкото е радиуса на Земята по вертикалата. Супер. По хикс не е изместа. Което значи, че аз ще направя следното нещо. Рокет. Още тук в скетч. Нашата ракета ще инициализираме с координати 0. Earth.radius. И понеже нашата вертикала сочи надолу, т.е. ординатата ни сочи надолу, тук ще го умножа по 1 минус 1. Така, сега. Нека да нарисуваме нашата ракета. Първо нашата ракета, нека сложим едно нещо, което се нарича размер, this.size, и това нека да бъдат 100 метра. Казахме, работим в метри. Нека нашата ракета е висока 100 метра. Не знам дали това е адекватна височина за ракета, но да кажем, че е 100 метра. Сега, в нашия шоу ще се възползваме от това нещо, което правихме за птичките едно време, и ще влезем в локалната координатна система на ракетата, което значи следното нещо. Push. И веднага след това поп, да не го забравя, че ако го забравя, стават магари. Пишем така. Translate. This dot. Pos dot add. Pos dot x. This dot. Pos dot y. Отидохме там, където се намира нашата ракета. И това вече е нашата нула на нашата координатна система. Сега, нашата ракета ще нарисуваме катриноче, което сочи нагоре. Да речеме, ще е висока два пъти сайза си, ще е широка един път сайза си. Как ще стане това нещо? Как стане това нещо? Добре, хайде отивам на другия екран, за да го сметнем как стане това нещо. Така. Къде мога да пиша? Ето тук. Нека това е локалната координатна система на ракетата. Даже извинявам се, една тук е Y. Ще искам да нарисувам ракетата някакси ето така. Като ето това нещо ще бъде сайз върху 4. Това нещо ще е сайз върху 4.
това нещо ще е сайз върху 2 и това ще е сайз върху 2. Окей, okay. Ще ползваме Begin Shape и End Shape, за да нарисуваме тия три върха тук. Така. Появих се. Окей. Okay. Почваме с нашото Begin Shape. Тъй, какво трябва да направим тук? Ще го вкарам навътре. Това нещо, Vertex. Нека първият Vertex да е... Първият Vertex... Кой да е първият Vertex? Сега да ги номерираме. Нека това да бъде Vertex номер 1, Vertex номер 2 и Vertex номер 3. Което какво значи? Това нещо ще бъде с координати, я да видим. Насам е минус S върху 2, а насам е минус S върху 4. Окей? Okay? Връщаме се. Така. Минус this.size върху 2 и минус this.size върху 4. Окей? Okay? Ще го дублирам два пъти. Сега следващия Vertex, да погледнем, е на разстояние this.size по х и на 0 по y. Така. И това, което се случва тук, е, че този последният е със същата х координата като първия, но е с обратна координата по y. Окей. Okay. Изглежда добре. Казваме end shape. И ползваме магичната дума close, за да затвориме този многоъгълник, в случая триъгълник. Така, нека сега да отидем в нашия скетч и да кажем така rocket.show и да видим какво направихме. Грешка. Unexpected token в ракетата имаме някъде. Rocket. Къде е? Аз не погледнах на 26-ти ред. Да бе, тук трябва да има 0. Окей. Okay. Трябва да има 0, обаче няма ракета. Защо няма ракета? Това е много интересно. Абе, какво се случи тук, бе? Какви сте работи? Момент. Трябва да се опитам да оправя този екран. Така, добре изглежда, че тия странни сенки там ги няма. Осветлението се променя много и затова най-вероятно се случат тия неща. Сега, нашата ракета няма. Защо няма нашата ракета? Я да видим. Рокет... Push, Translate, Disposition, Y, Disposition, О, разбира се. Сега, това, което се случва, е, че това, което сме направили тук, е, че нашият Earth сме му дали 60 милиона метра, а сме нарисували нашата Земя с 100 метра. Нека за момент да направим така. Тук ще напишем 100. Абе, това вижда ли се? Я да увеличим малко размера тука. Окей. Okay. И ще затворя това дърво. Окей. Okay. Ще направим нашия радиус на нашата земя 100. И ще го ползваме тука, за да рисуваме this.size. Size и тука this.size. Окей. Okay. Сега би трябвало да се появи нещо на екрана. Земята я няма. Що няма земята? Ракети я, обаче нямаме земя. This.radius. Извинявам се. Окей. Okay. Имаме ракета, имаме и земя. Са, нашата ракета ще трябва да сложим някакъв ъгъл, на който тя е ориентирана спрямо земята. Долу ще го мерим от хоризонталата и ще го завъртим нагоре на минус 90 градуса. А защо минус? Защото Y координатата сочи надолу. Тъй. Отиваме в нашата ракета и казваме така. This.radius. Pitch. Това ще бъде ъгълът, на който е завъртяна ракетата, е равно на минус пай върху 2. Окей. Okay. И разбира се, следващото нещо, което трябва да направим, ето тук, rotate this.pitch. Pitch. Pitch. Завърти на то, pitch. Готово. Получихме ето това. Странно нещо, което в моите представи изглежда като земя и ракета, обаче по-скоро прилича на малко закръглено човече с конусовидна шапка, който се заврял в ъгъла и е тъжно. Да. Окей. Okay. Сега, да пристъпим набързо към другия проблем. Скалирането. Сега. Много ми се иска да ползвам вградените функции на Canvas за скалиране, обаче не ни свърши работа поради ред причини. Затова, това, което ще направя тук, е следното нещо. Var
е SEL, ще си декорира една променлива, която се казва SCALE и ще я инициализирам с единица. Сега, това, което трябва да направя е някак си трябва да го управлявам този SCALE. Ще го управлявам по следния начин. Function Mouse Wheel. Това е P5GS, функция, която трябва да декларирам, за да мога да чувам кога юзера скролира мишката или там върти търкалцето на мишката. Това, което P5GS подава на тази функция при всеки един, при всяко едно такова събитие, е нещо, което се нарича event. И в този event аз имам с колко е завъртял мишката напред или назад. Я да ми са. Console log e dot delta. Мисля, че така се казваше. Делта. Така. Отваряме тук това. Добре, ето. Не знам дали тук се вижда. Я да видим. Я не са. Върта към мене. 100. Върта на там. Минус 100. Окей. Аз какво ще искам? Като бутам скролчето напред, да се приближавам, а като го дърпам към мене, да се отдалечавам. Нали така? Окей. Какво казахме? Когато бутам напред, имаме минус 100. Или иначе казано, if e.delta е по-малко от 0, тогава нашия скейл ще трябва да стане по-малък. Как стане това? SCL е равно на себе си умножен по 0.9. Така, скейлът взима 90% от себе си. Това е което се случва, когато бутам в тази посока. Иначе, ще направя обратната операция. SCL е равно на SCL делено на 0.9. Така, окей, нека тук да конзол логнем нашия скейл. Log SEL и да видим какво сме направили. Така, окей, стана 12, 15, 30 и като бутам насам започна да става едно число, което е много по-малко от 1. Хубавото е, че никога не може да стане 0, просто защото тази функция клони към 0-то никога не стига, но това, което ми се ще е да го огранича да не става повече от 1. Защото 1 е горе-долу нормален скейл, в който ще работим. Което ще направя последния начин. Скейл взима по-малкото от скейл и 1. Да, ако скейл стане повече от 1, ще вземе 1. Ако е по-малко от 1, ще си вземе 1. Добре, супер. Така, това е. Сега, имаме нашия скейл, управляваме нашите промени, обаче по никакъв начин това не е отразено в чертанието. Как ще отразиме тази работа? Нека първо да скалираме земята. Много просто, ето тук ще кажем тази SEL по радиус, по радиус и SCL по радиус, SEL по радиус. Ядим са, хоп. Нашата земя взе да шава. Добре, объркал съм посоките. Точно така, искам като дърпам към мене да зум аутвам. Това е лесничко, ето тук в нашия скетч. Просто сложим тук по-голямо, готово. Добре, сега изглежда добре. Ху! Хайде също го направим и за ракетата. Сега тук... Добре, добре, добре. Как ще стане това нещо? Еми насякъде, тук ще трябва да умножиме по този скейл. Значи SEL, SEL по тази работа, SEL по тази работа. Я това го копирам направо и направя така. Хайде тук в една променлива да направим следното нещо. Var SZ е равно на скейла по this.dot. Size. Това ще ми улекоти малко писането долу. И тук навсякъде, където имам ето това нещо, ще ползвам това SZ. Супер. Окей. Айде, взеха и двете да се движат. Сега, ако тук
Абе, хайде да ограничим това някъде. Да не е едно, ами да е пет. Хайде. Така, ако почна зумвам, виждам, че гледам центъра на Земята. И тук идва фатката, която трябва да направим, за да може тази камера да се мести и да гледа или Земята, или ракетата. Сега, как става това нещо? Ще трябва да напишем тук една функция, която се казва function key pressed. Това е функция, която се задейства, когато аз натисна някои от клавишите на моята клавиатура. И ще кажа така. If key е равно на, да речем с R, ще сменям какво гледам. Земята или ракетата. Окей. Okay. Тогава focus on rocket е равно на not focus on rocket. Ще кажете, какво за бога е Focus on Rocket? Еми, това е променлива, която аз ще декларирам тук и в началото ще бъде false. Тоест, в началото няма да гледаме ракетата. Сега, защо го направих това? За да мога ето тук, в Draw, да направя следното нещо. If Focus on Rocket, трябва да сменя позиция нашата камера. А къде е нашата позиция нашата камера? Ми точно там, където е ракетата. Cam.set rocket.pos.x и rocket.pos.y. Така. Обаче, със сигурност също нещо трябва и да го скалирам. Така че SCL по това нещо и SCL по това нещо. SCL по. Така. Мисля, че е това. Единственото, което може би тук трябва да направя е да ги сложа с обратни знаци, но това не съм много сигурен в момента, защото главата ми е забила. То ще си покаже. Какво казахме? Рефрешвам, натискам R. Иначе, съжалявам, else, трябва да кажем така, cam.set 0,0. Връщаме в координатна система на Земята в нулата. Така. Окей, има един R, който със сигурност точно така. Работи, ама не баш. Е, това е защото е тук трябва просто сложа едни минусчета. Факт. Така. Зумваме. Ракетата е в центъра. Зумваме. Земята е в центъра. Ракетата е в центъра. Земята е в центъра. Ракета в центъра. Земята е в центъра. Оп, оп. Окей. Добре. Нека да правим следното нещо. Е, тук ще кажа така. Глупости. Rocket. Rocket.pos.y е равно на минус 400. Триш. Ето, Земята изчезна. А защо изчезна Земята? Защото ракетата е много над Земята и в момента сме в режим, в който следим ракетата. Ако цъкне R, ще стане обратно. Земята е в центъра, ракетата няма. Ако цъкна другото R, ракетата има, Земята няма. Ето какво става де-факто. Камерата просто ходи так, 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 так. Ако тук е ракетата, тук е Земята, в първи момент камерата гледа от тук. След това казвам R и тя так се сменя нагоре и прожектираме на екрана това, което вижда камерата. Толкова е просто. Добре, почти сме готови с нашето рисуване. И като се замисля, общо взето сме готови с нашето рисуване. И това, което трябва да стане е, че преди да завърши този урок, ще ми се ще да... Да, ще ми се да поработя малко върху, върху началното стартиране на ракетата. И може би в момента, в който изстреляме наведнъж, и може би това ще е за днес. Тоест, днес ще постигнем нашата сцена, нашата камера и запалването на ракетата и излитането нагоре. По-нататък ще се оправим тази работа с траекториите, ще сложим гориво в ракетата, начин да меним гравитацията, така че да, е в, да сочи към центъра на Земята и всички тия неща. Но за днес това ще бъде. Окей, какво сега трябва да направя? Така, ще започнем от там. Нека добавим гравитация в нашия свят. Вар. Gravity е променлива, която ще представлява нашия вектор, който сочи насам натам. Обаче, в истинския свят магнитута на гравитацията се мини. Затова аз ще си декорирам тук едно нещо, което се нарича var gm, нека го кръстим, gravity magnitude, което за момента нека да бъде едно. Това е големината на нашия вектор, без значение от неговата ориентация. Окей. Okay. Нека сега инициализираме една гравитация, която е стандартната гравитация, която сочи надолу, или тъй нареченото гравитационно поле в плоско паралелно приближение. Вау!
ако четете физика и така нататък, това е истинският термин плоско паралелно приближение на гравитационно поле. Но нас това не засяга. Това, което ще направя, е просто следното нещо. Gravity равно на new gravity. Абе, днешния урок е абсолютно разхвърлен. Въобще не знам какво става. Какво е това new gravity? Какво пише тук? Create vector 0, -gm. Е, това е нашата гравитация. Добре. Сега, това, което ще искам, е, че на всеки дрол аз трябва да викам този апдейт на нашата ракета, който вече сме построили. Обаче, това, което се случи сега, ако... Нека да го направя, да видим какво ще случи. Така. Какво имаме тук? Sketch draw, push, drun, drun, tapless. Окей, преди да почна да рисувам, ще направя следното нещо. Rocket, apply force, gravity. Окей. Rocket update. Супер! И сега какво ще стане? А? Ще имаме грешка. Create for vector. Това под къде го измислих? Къде отидахме в четиримерно пространство, бе, по дяволите? Ай, оп. Добре, махам това и рефрешвам. И нашата ракета изчезна. Сега, проблем. Проблем, гравитацията ще сочи нагоре, бе. Абе, това е безумно, бе. Аз съм тотално изплескал. Тук трябва да е GM. Така, оп, нашата ракета пропадна. Право пред земята. Сега, това, което трябва да направим, е, че трябва преди да започнем каквото и да е някакси да замразим нашата сцена, така че не се случва нищо. Това го правихме миналия път с мрежите, не знам дали помните, и текстила. Ето тук в нашата ракета ще сложа едно свойство, което се казва this.locked равно на true. И ето тук в апдейт тия работи ще ги правя само ако ракетата не е заключена. If not this.locked тъй прави ето тези неща. Това е. Явим. Окей. В момента ракетата не пропада през земята. Добре, преди да изстреляме, нека все пак да уразмерим нашата земя както трябваше да бъде. За целта, първо ще искам по подразбиране нашата камера да сли нашата ракета. Тоест, това ще е true. И второ, нашата земя ще има ето този размер. Огромен. Така. Изчезна ни земята. Що тъй? Къде е нашата земя? Защо не работи? Хайде да помислим малко. Нашата земя е много далече от нашата ракета. Какво се случи? Какво става за Бога? Мисля, че сещам. Точно така. В момента аз рисувам нашата земя с двойно по-малък радиус. Защото в елипс функцията тези два параметра представляват височината и широчината на нашата елипса. В нашия случай трябва да е 2 по цялата тази работа, защото все пак ние работим с радиус. И мисля, че това е проблема. Окей. Това е проблема. Сега, нашата ракета е центрирана там в нейния център, локалната координатна система, което значи, че аз лесно мога да изместя, като напиша следното нещо. Е тук в ракетата, там където транслирам координатната система, за да намеря локалната й система, ще коригирам с половината размер на ракетата. Минус е това СЗ върху 2. Окей, нашата ракета застана на правилното място. Така, сега виждате, тук има някакви грешки, но те свързани с грешки от закръгляне. Въобще няма да обръща внимание на тях. За момента въобще не ми се занимава с тия неща, защото те не са толкова важни, но истината е, че когато взема да скровам, най-накрая намерих нашата земя. Обаче, нашата ракета изчезна. Което значи, че трябва да се погрижа за тази работа. Как ще стане това нещо? Много просто. If SZ е по-малко от 5, да речем, SZ е равно на 5. Или, иначе казано, мога да напиша следното нещо. SZ е равно на максимума от SZ и 5. Супер. По-голямото от тия две числа. Окей, зума отвам. Така, 5 очевидно е малко. Хайде да направим така. 20.
Зум, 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 зум. Окей, ракета спря да се зумва, обаче нашата земя започва да се закръгля. Охо! Натискам R и застава в центъра. Супер! Постигнах това, което исках днес. А именно, имам земя. Имам земя и една малка ракетка, ето там. Така, единственото, което ще направя в момента е като натисна спейса, да дам на ракетата някакъв тръст и тя да почне да излита. И след това ще приключим серията за днес. И в другата серия ще направим всички от тези неща, които са за маневриране и за влизане в орбита. И въобще ще си говорим за орбитирането, а не толкова за физиката на нещата. Така, това, което ще направя е следното нещо. Е тук в нашия рокет, първо да отидем и да кажем така. Първо, тази ракета ще има нещо, което се нарича engine. This.engine. И това, което ме интересува за този engine, дали работи или не. Engine on е равно на false. В началото нашия engine не работи. Така, сега. Във всеки апдейт на ракетата ще проверявам дали engine работи и тогава ще й подавам малко тръст. Как ще стане това нещо? Нека си напиша тук една функция this.thrust, която ще прави следното нещо. Var t е равно на create vector, който ще сочи нагоре. Тук вече трябва да е нагоре. Т.е. отрицателен знак. И нека за момента тръста да е малко по-голям от гравитационното ни поле. 0.1. Така, 10% по-голяма сила има в при ускорение, отколкото гравитационната сила. Или 1,1 G, тъй наречено. Окей, това е нашия тръст. И тук ще правя така. Apply this dot apply force t. Така, малко по-късно ще оптимизираме този код да не правим вектори през цялото време. Но това, което ще направя... Всъщност, нека ето тук да направя така. If this dot engine on, ако двигателя е включен, тръстния или побутния малко. Така. И в апдейт, това, което ще правя, че ето тук, ако не е локната ракетата, ще направя така. Тръст. This dot thrust. Sounds about right. Както се казва на чист английски език. Изглежда добре. Окей. И сега в нашия скетч. Ето тук ще обхвана още един случай. If key equals празно пространство, engine, rocket.engine on е равно на not rocket engine on. Така, т.е. при всяко натискане на спейс ще включвам или изключвам нашия двигател. Окей. Я да видим какво се случи са. Нещо забрам най-вероятно. F12. Нищо не стана. Я да видим така. Rocket engine on. True. Добре, след като е true, викам ли апдейта на нашата ракета. Apply force gravity rocket update. Окей. В апдейт на ракета... нашата ракета е все още заключена. Да. Окей, разбрах. Добре, това, което ще направя тук също така е, че ще отключвам ракетата винаги. Тоест, когато натискам спейса, аз ще отключа още първия път, на всяко натискане ще продължавам да отключвам, въпреки че тя е отключена. Няма значение, така е най-лесно. Rocket.locked е равно на true. Супер. Яни са. Па, нищо не стана. Rocket.locked true. Фолс, разбира се. Искам да отключа и казвам да, заключена си. Супер! Нашата ракета излита! Ракетата излита! Ако зум аутна, виждате как нашата ракета набира алтитюд, височина. Охо! И като зум и се появява земята. Ще фокусирам земята. Ето ще направя така. Малко да видите по-добре. В момента нашата ракета изглежда все едно стъпи на земята, но това е, защото нашия зум е достатъчно голям. Нека да се върна да гледам ракетата и да почна да зум инвам. Ето тук се вижда как нашата ракета набира височина. Всъщност, хайде да направим една бонус стъпка тук. Нека направя следното нещо. Така, Ctrl 0. Тук съвсем... Така, добре ли е? Е така. Нека на всеки фрейм да рисуваме колко алтитюда на нашата ракета.
Как да стане това? Е, тук в скетч. В дроу ще каза следното нещо. След всички тия сметки на физиката на ракетата, ще каза така. Текст сайз, да речем, е 20. И ще направя следното нещо. Текст. Altitude. Две точки. Плюс. Колко алтитюда? Истината, че в момента ще го измерим последния начин. Rocket.pos.mag. Ще вземем магнитута на вектора, който определя позицията на ракетата. Не забравяйте, той е вектор, сочи от центъра на Земята към самата ракета. И тази височина минус радиуса на Земята ще даде на каква височина е нашата ракета. Така, минус Earth.radius е цялото това нещо. Така, ще бъде нашият altitude. И това може би... Хайде да го мериме в километри. Ще го разделя на 1000. И... Хайде тук да му кажа така. Round. Тъй. Хайде в метри да го оставим. Хайде в метри. Така. Окей, колко скоби имам тука. Изглежда добре. И този текст, къде да се появи? Width минус 150, 20. Не има текст. Що не има текст? Хария, е. Текст сайз. Строк. Но строк. Фил. 255. Може би така. А, окей. Окей. В момента altitude е 0. Айде! Дай! Газ, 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 газ. 1 км, 3 км, 4 км, 5 км, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Еми, това е! Са остава да запомаля и тази ракета направо излете в космосът. Добре. Е, момчета и момичета, това е за днеска. До тук ще успеем да ни стигне времето. Днес какво направихме? Създадохме свят от една планета и една ракета. Създадохме нещо, което се нарича камера, което гледа или Земята, или ракетата. Сложихме гравитация на тази Земя, която е малко по-различна. Не е плоско приближение, а е вече истинска гравитация, която сочи от центъра на Земята, т.е. към центъра на Земята винаги. Сочи винаги към центъра на Земята. Освен това, имаме начин да скалираме нашата цяла сцена с това нещо, което направихме с скела. Можем да движиме коя е фокусната ни точка, Земята или ракетата. И добавихме тръст на нашата ракета, така че тя да излита. И начертахме тук, на каква височина е? В момента е на 700 км. Мале, това отлете в газа на географията. Добре. Другия път, повтарям, ще направим начин да мога да регулираме на къде сочи нашата ракета. Също така, другото, което ще е по-интересно, да начертаем траекторията на нашата ракета. Тоест трябва да предвидим къде ще отиде нашата ракета. Окей, ако имате някакви въпроси към това видео, ще се радвам да ги видя долу в коментарите под него. Също така, следете, ако искате, и Facebook страницата, защото там от време пускам някакви интересни за мен неща. За вас нямам никаква идея колко са интересни. И като цяло, ако не сте абонирани, разбира се, абонирайте се за канала, защото така, евентуално, мога ми помогнете да продължавам да ги правя тия неща в свободното си време. Тъй! Аз бях Любо Савилов, това е Double Break, помнете, няма нищо лошо да щупим малко код или в случая няма нищо лошо да разбием някоя ракета. Чао, чао!